сигурно, за да продължат напред. Джамила Рахматова ще завърши този финал междувременно 17-850 за Майлити Настанюта, така че според мен разпределението на отличията тук е ясно. С Яна Кудрявцева с 18-650 единствената оценка над 18 си осигури петия златен медал от тази световна купа. Втора успя да се намести Майлити Настанюта и трета с 17-650 е третата рускиня в състава в сборная Мария Титова. Ако трябва да приключваме, колеги, ще трябва да прекъснем това изпълнение. Още повече, че Рахматова най-вероятно няма се намеси в битката на призьорите. Само ще кажа на финала, че всички подробности за това състезание очаквате в Спортна треска малко по-късно след теглянето на тиражите на Спортния тотализатор. Ще видите в Спортна треска специално интервю за БНТ, даде го Ирина Винер след сутрешната тренировка в петък на руски ансамбъл. Говори много интересни неща, така че очаквайте и гледайте и Спортна треска. А ние с Силвето се разделяме от тук. Тя тича да се подготви за галата, която предстои да участва и с която ще я изпратят организаторите и Българската федерация. Силва, успех! Благодаря много.